Ваксина, разработена от френска компания, може да помогне за лечението на хора с рак на белия дроб и да им осигури допълнително време за подобрение, разкриха изследователи. Тази седмица учените от базираната в Нант биотехнологична компания представиха положителни резултати от разработката и изпитването на ваксината Тедопи. В това проучване показваме, че при пациенти с напреднал рак на белия дроб, при близо половината от тях ваксината е била по-ефективна от химиотерапията. Това е 41% намаление на риска от смърт в рамките на една година, когато изследваните пациенти са получили ваксината. И в допълнение към ефикасността има три пъти по-малко странични ефекти в сравнение с химиотерапията. Така че има и реално повишаване на качеството на живот. Ваксината се счита за терапевтична, което означава, че тя помага за лечение на състояние, а не за неговото предотвратяване. В проучването на компанията, пациентите, които са участвали в клиничното изпитване и са получили ваксината, са установили, че заболяването им се забавя и това удължава живота им. През 2023 година ще имаме истински пробив в терапевтичните ваксини срещу рак. Видяхме Модерна през декември 2022 година с добри резултати при предотвратяването на повторното разрастване на меланом след операция. Така че действаме за превенция и се комбинираме с други имунотерапии. В проучването, което е било трети етап, т.е. последния преди ваксината да бъде пусната на пазара, са участвали 219 души от 9 европейски държави и Съединените щати. От тях 139 пациенти са били инжектирани с ваксината на всеки 3 седмици, 6 пъти. След това са били инжектирани на всеки 8 седмици в продължение на една година, а след това на всеки 12 седмици. Според изпълнителния директор на лабораторията, в хода на различните клинични изпитвания са направени повече от 1000 инжекции и тези резултати дават перспектива за нова надежда за тези пациенти. Ваксината Тедопи се изпитва и срещу рак на панкреаса и яичниците. Ракът на белия дроб е третия най-разпространен и водеща причина за смърт във Франция.